дали още? Не мога. Оставайте. Ваша светлост, назаем ще ви искам 7 дена, когато моят мъж ви бъде гост в Бохемия, Бог чува. Едно от двете, гост или затворник, повярвайте, ще бъдете. Тогава гост, мадам. Оставам. А на мен отказа. Ето е близост, която Богът не ми харесва. Ако всички, които имат чаващи жени, го вземат на дълбоко, то най-малко 1/10 от света ще се изпеси. Тогава този свят с всичко в него нищо. Този свод небесен нищо. Жена ми нищо. Кралят ви е мрачен. Като че ли загубих най-малко една провинция и то любима. Аз имам заповед да ви убия. Как? От кого? От краля. Не, чакайте! Ако посмее да ни повери детето си, то аз ще го покажа на краля. И пред него ще й бъда безстрашен адвокат. Кой знае, може витът на малкото да го смекчи. То сурод не е мой! От Поликсен добила го е тя! С оная кучка майка си да върви на кланата! Ако на йота само закона на честта съм нарушила или показвала съм в дело в мисъл към той наклонност, каменни да станат сърцата на присъстващите тук и да заплюят погнусени пробави. Сърцето му не издържа да гледа как жесток безумец позори невинната му майка. Не, зато и не ти си отговорен, но това последното... Господа! Когато го изрека, плачете и ридайте! Кралицата, добрата ни кралица, тъй милата, тъй нежната, издъхна! Свете Крехко, дано да оцелееш. Ей ги тука, писмото ти и другото, което го рече Фортуна, ще плати за твоето отглеждане и нещо за тебе ще остави. Усмихни се. Удави страха си в тази радост наоколо. Говориш и аз желая да говориш вечно, запяваш и аз искам тъй с песен да пазаруваш, да се молиш Богу, да даваш милостиня на слугите, да заповядваш пейки и танцуваш. И искам аз вълна да бъдеш морската, само той да правиш непрестанно напред. Назад! Царски маски, ръкавици и дамаските клипарени гердар. Най-модерни, най-отплани, пудри, червила, браслети, гребени, игри, фуркети, всичко нужно за жените, от главата до петите. Ръцете! Хайде! Заключено! Според мен е бащата на жениха пръв гост на брачната трапеза. Но, прощавай! Той наверно станал некоден. Кажи му, сине, няма да се сърди като види твоя избор. Не е възможно! Аз моля! Пристъпете към годежа! Вашата раздяла ще пристъпи. Папа! Когато не желая да нарека свой син, раздяла си любов! Аз твоята магиосническа хубаво ще заповядам страни да издраскат! Той беше сън! Събудена не ще играе вече. Опечелен съм, но не изплашен, възпрепятстван, да, но не отказал съм. Стоя на своето! Ако умът ми иска да го слуша, ще съм разумен, ако ли не, да идва лудостта! В коя страна ще бягате? Не знам. Понеже непредвидена случайност към бягството ни тласна, ще поверим съдбата си на вятъра случайен и ще политнем с него като мушици в буря. Сваляй тези дрехи без бабе. Щом ти го казвам, значи трябва и ги размени с дрехите на господина. Ето и нещо в добавка. Ще ги кача на кораба тази двойка глупаци, тези безслепи картици. Бъди добре дошъл, чудесни Момко. И също хубавица. Аз нявка към твоя татко извърших грях, за който боговете разгневени на мен чадата взеха, а баща ти благословиха с теб. О, да можех сега да гледам живи като вас сина и дъщеря си, щях да бъда по-друг човек.